Консултации за определяне състава на районната избирателна комисия се проведоха при областния управител на област Пазарджик Трендафил Величков. Комисията ще е от 13 членове, като в нея Продължаваме промяната има 4 представители, ГЕРБ СДС 3, ДПС 2 и останалите 4 парламентарно представени партии по един член. Точно толкова бяха и предложените имена за състава на РИК. Този разговор днес също е началото на на знаците, които вие ще дадете като политически партии към обществото. Техническото и административно обезпечаване на изборите са приоритет на държавата и на общините, на всички нас. Знаете, областна администрация Пазарджик неведнъж е доказала и специалистите, които работят с нея, че няма проблем да се проведат едни честни, едни нормални, едни спокойни избори, едни избори, на чието резултати нашите съграждани вярват. Но вие имате голямата задача да върнете доверието на хората. Упълномощените представители на парламентарно представените политически партии и коалиции обаче не постигнаха консенсус за разпределението на ръководните постове в РИК. Спорни се оказаха позициите председател и секретар. Продължаваме промяната и ГЕРБ СДС настояха да получат председателското място. Имаме следните предложения за състав на РИК. В 13-ти МИР Пазарджик госпожа Христина Ганчева, като председател я предлагаме. Госпожа Ганчева е юрист с дългогодишен опит, участвала е преди години в състав на РИК, добре познава изборния процес. Поради тази причина смятаме, че тя би била един достоен председател на комисията. Нашите предложения за комисията са: господин Антони Върбев за председател на комисията, бил е член, говорител на комисията и председател на комисията. Изпълнява вече тази роля и се е справил блестящо, момчето. Имах дори удоволствието да работя с него последната комисия и имам поглед пряко върху работата му. Предложенията за двете заместник-председателски места бяха само две. Демократична България предложи Иванка Гатина, а Възраждане Васил Стефанов. Три обаче бяха предложенията за секретарското място. Ние имаме двама представители по решение на ЦИК. Предлагаме Али Ахмедов Чешмеджиев за секретар на районната избирателна комисия. Али Чешмеджиев в последните години неколкократно участва в районната избирателна комисия като член, а също така и в общински избирателни комисии, така че има опит натрупан. Предлагаме Атанас Петров Петров за секретар на комисията. Атанас Петров е юрист, завършил в България и във Франция, практикувал в двете страни. През последните няколко избори участва неизменно в състава на РИК. Нашето предложение за състава на РИК е Вили Ценова. Тя е дългогодишен член на Общински и районни избирателни комисии, юрист по образование, с авторитет както в комисиите, в които участвала, така и в обществото. Нея също предлагаме за секретар. Тъй като не беше постигнат консенсус между партиите, протокола от проведените консултации ще бъде изпратен на ЦИК, която до 12 август трябва да определи състава на РИК Пазарджик.